Да раздавам специалните награди от името на gmasterpedia.com. Така, първата награда, която ще дам е една игра за Xbox 360. Тя се казва Dead Smile Deluxe Edition и тя отива при Мегорине Лука! Заповядай. Изключително много искам да поздравя за това, че ти направи опит да пееш по време на изпълнението ти и беше много добре. Ти пожелавам един огромен успех в музикалната кариера и в косплей и във всички други неща. Благодаря ти. Така, сега да видим кой позна всъщност кой герой косплейвам аз. Героят се казва Алба Мейра от King of Fighters Maximum Impact. Колко хора го знаете тук? Почти никой, добре. Тази награда отива при човека, който познава, разбира се, най-напред. Един известен член на нашата общност. Костадин Момиров Денюшин. Заповядайте при нас. Коста, елато при нас. Коста, заповядай. Ти печелиш играта Last Rebellion за PSP, много готин JRPG. Благодаря ти. Харесваш King of Fighters? Много. Играта, който иска 30 лева. Добре, поиграя първо все пак, доста интересна. Благодаря ти. Така. И последната награда е тениска на Game Master Plus кръговче за 3DS. Тя отива при кой според вас отива тя? Все пак ще я дам така при сърце на героинята, която на мен лично много ми хареса. Присила от Клеймор! Заповядай. Ще те помоля да се малко отложиш неща, да снимаме там. Кажи, ти гледаш ли анимето или само четеш мангата? Анимето и започнах мангата. Така, с какво, защо реши точно Присила да косплееш? Защото е изключително интересен герой, като визия и като характер, така и за това много харесва. Добре, последно аз искам да ти задам един въпрос. Така като ме гледаш мен, ставам ли да косплейвам и от Клеймор? Може би случайно? Става, ако се изгасиш. Добре, благодаря ви. Аз сега отивам по разни други задължения. Чао от мен за сега. Сега идват Hardware BG с техните награди. Гриша.